Дамсгорд. Ясно показа къде точно е била отнета топката. Възможност обаче отново за Игор Тиаго. Шанс за нападател на Брентфорд, който открива резултата в 11-та минута с 12-ти си гол за сезона. Отново бившия футболист на Лудогорец се разписва за Брентфорд и слага край. Мнението на ъглови удар. Коварно бе завъртяна топката. Удара с глава бе на Тарковски, който е изключително опасен при подобни топката в предни позиции. Това е резултат. Дамсгорд. Шанс за Шаде. Възможност за Игор Тиаго. Това ще бъде ли втори гол за Игор Тиаго? Да! 3-0. Брентфорд се забавлява на Хил Дикинсън стадиум в началото на второто полувреме. Дава един момент, в който трябва да се футболист на Улвърхемптън, на Уест Бром. Успя да го направи атака за Брентфорд. Центриране в наказателното поле. Шанс за Игор Тиаго да оформи своят хет-трик. Получи се рикошет. Топката отиде право в ръцете на Джордан Пикфорд. Обаче продължава Игор Тиаго. Много добре се завъртя с... Още един шанс за Игор Тиаго. Дали ще преодолее защитата на Карамелите. Удар на Игор Тиаго. Добър шпак. Се включи в сърцето на защитата на Евертън да помага в тази ситуация, но отново подаване от дълбочина от клона и много доброто положение, което имаше своите домакинства. За това обаче само след малко Игор Тиаго центрира в наказателното. Втори корнер за Брентфорд. Ерик Бунам. Хил Дикинсън е впечатляващо съоръжение. Подаване за Игор Тиаго. Шанс за нападателя на Брентфорд. И спасяване на Джордан Пикфорд. 45 минути игра Брентфорд. Дамсгорд и Игор Тиаго с неговото решение. Имаше разговор между Дейвид Реол. Отново прати топката в краката на Колинс. Игор Тиаго сега необезпокояван. Има цялото време на света Игор Тиаго да потърси хет-трика в този матч и го намира с много технично изпълнение. Игор Тиаго в 88-та минута прави резултата 4-1. Иска си топката Игор Тиаго. Той ще я получи след последния съдийски сигнал. Джеймс Тарковски няма да му угоди да му я даде. Твърде рано е. Със сигурност ще държи Евертън под пара. И вкара на Манчестър Юнайтед, което също... Arsenal and Manchester City have said than done, given the Bees' outstanding home record. Igor Thiago. Here is Igor Thiago. It's played just behind it. Too much of it to Janelt. And Janelt looking for Igor Thiago. He's found the gap. Here he goes round the goalkeeper. And in! There's no stopping this man at the moment. What a spectacular season Igor Thiago is having. His 15th Premier League goal of the campaign. And when he got in that position, there are... Mukiele just left the ball behind. And now it's Igor Thiago. But just not the right connection. Trauder. And Mukiele. Well done. Coyote's pinched it. Seeking out Sharda. Lovely chest trap. On it goes for Igor Thiago! Living dangerously, Sunderland. Well, he got the shot away the second time. Worked in for the cross, that was never going to happen there. And Thiago brings it forward for Brentford. On for Kevin Schade. Yarmiluk to the left. Igor Thiago to the right. He might well take this on. Saved by Roofs, it's Damsgaard. Brilliant willingness to track back from off the pitch. Oh, this is such a difficult player to play against when he's in this form. The strength he has and the willingness. Breaks kindly for Schade, and now for Igor Thiago. Well, given his goal-scoring record this but here's Igor Thiago looking for Lewis Potter. Goal to nil. Igor Thiago he has done. There's your goal scorer out there. As Brighton equalise at Man City, here's Igor Thiago. It's Schade! Oh! Off the crossbar. It's Jensen. Schade, Igor Thiago! 2-0 Brentford! He's got them both!
And the Sunderland players hang their heads. But again, going for the cross, that was never going to happen there. And Thiago has really limited the changes that Régis Le Bris. Wow. The arm, more hope than an expectation. Henry for Schade. Igor Thiago! Well, he saw Schade score a perfect goals tonight. Вулверхэмптон 10 дней в последних минутах. Игор Тиаго. Хорошая передача запасных, и большинство из них так на поле и не появились. Игор Тиаго. Выверенные и отрегулированные. Уатера, еще одна подача. И снова никто не мешает Игору Тиаго бить головой. Но сейчас повезло Вулверхэмптону за организацию позитивной обстановки. Даже при Робби Эдвардсе, хотя с ним, очевидно, динамика сменилась. Уатера, выход 1-1, Игор Тиаго, это 2-0, это 2-0. И, по-моему, нет офсайда, ну и что за передача из глубины? В работе блестящая скидка Сэп. Игор Тиаго, ну не сказать, что абсолютно один. Колоссальный. В роли Криса Вуда для ног. После этого в самой концовке тайма один мяч. Задачи. Терял равновесие. Хороший пас на Тиаго. Тот успевает. И снова не точно. Пока очень велик процент брака. Кристофер Айер мяч выносит. Тиаго против Ника Поупа. Увереннейший удар. 2-1. 17-й гол бразильца в этом сезоне.